Отиваме към изборния процес. Тема, която също след местния вод доста коментирахме. Административният съд в Добрич касира изборите за общински съветници в Каварна. Констатирани бяха драстични нарушения, които според магистратите са манипулирали вота на гласоподавателите и са опорочили изборния процес. Припомняме, че десетки бюлетини бяха разкрасени с необичайни знаци, като цветенца и вратовръзки, което ги прави недействителни. По жалби на няколко политически сили в рамките на 5 поредни заседания в съдебна зала бяха броени бюлетините от всички 30 секционни избирателни комисии на територията на общината. Най-същественото нарушение е, че нито един от чувалите не бе запечатан, а повечето пакети с бюлетини бяха разкъсани и в насипно състояние. Такива очевидни нарушения, значителни, съществени, не сме имали до настоящия момент. И ако всичко това е било на лице към момента на определяне на изборните резултати в секционните избирателни комисии, то това означава, че членовете на секционните избирателни комисии въобще са нямали представа какво правят. Според видеотехническата експертиза обаче, бюлетините са надлежно опаковани, а чувалите прилежно вързани с самозалепваща се лента с печати и мишеопашки. Има значителен брой отчетени действителни за недействителни или недействителни най-вече за действителни, а оттам в резултат на съдебно-статистическата експертиза беше установено, че се променя общинската избирателна квота и респективно и мандатите на партиите. Една от политическите сили дори остава без мандат. За нарушенията ще бъде сезирана и прокуратурата. Ваше извод от този казус? Сложен. Мисля, че тук няма само нарушения на изборните правила, а по-скоро и престъпни деяния. Ние лично ще представим 4-те протокола, 5-те всъщност протокол от съдебните заседания, включая и решението на съда с влизането в сила на прокуратурата. Настоящото решение може да се обжалва в 7-дневен срок пред Върховния административен съд.